Добре, здравейте хора, днеска ще играем Project Flight отново с тази хубава 350-ца на Finnair и ще летим до Kittila, което е чак ето ми много напреде и далече. И да, днес ще летим с Airbus A350, новия самолет и да, ще се пробвам дори да кацам в Kittila, защото там пистата е също така е къса. И сега, чуйте хубавия звук на този самолет. We'll be right back.
Добре, знаеш, малко тук се прецаках, обаче се разсеях с нещо и... И сега не знам как да го оправя. Да, наистина не знам. Да, това беше видеото, надявам се ви е харесало, с той врубал, разбира се. И от мен хората.